Здравейте! Димитров ден наближава и ако сте гледали предходното видео за пълнено пиле с зеле, то знаете, че днес ще приготвим ябълков сладкиш. Този сладкиш е традиционен за празника. Много хора приготвят различни вариации. Нашата е доста стара семейна рецепта, която ние наричаме ябълковия пай на Леля Маргаритка, защото рецептата е дошла от нея. Ние сме без рукола, рецептата е много добра, останете с нас. Това е една изключително лесна и бърза рецепта. За начало ще са ви нужни 4 кокоши яйца и една чайна чаша захар, които трябва да разбиете, докато яйцата побелеят. След това добавяме чаша и половина брашно, които трябва да пресеем в купата. Към брашното добавете един бак пулвер, едно пакетче бак пулвер и едно пакетче ванилена захар или ванилията, която обичате да ползвате. И разбийте добре. Разбиваме на по-ниска скорост, за да не се получават бучки. Смеса трябва да стане гладка и с ето такава консистенция. Трябва да е течно. Нещо като смес за кекс по-скоро. С една лопатка добавете една чайна чаша смлени орехи и 2 чайни чаши нарязани на купчета ябълки, които купчетата са с ето такъв размер. Не трябва да са много ситни, защото това е прелестта на сладкиша, в това, че се усещат ябълките. И след това разбъркайте добре цялата смес. Вземете една форма, каквато на вас ви харесва. Аз ще използвам тази форма, която е с размер около 24 см. И половин пакетче чисто масло, което е меко. И с това чисто масло трябва много добре да намажете формата. Цялата форма от всички страни трябва да е много добре намазана с масло. Ако не ви достигне половин пакетче, после добавете още. Разликата между този сладкиш и другите от този вид е, че маслото всъщност остава отстрани и сладкиша буквално се готви в него. А в самата смес, както видяхте, не слагаме абсолютно никаква мазнина. Ако сте намазали добре тавата, можете да слагате вътре сладкиш. Този сладкиш се пече в предварително загрята на 200 градуса фурна, 200 градуса без обдухване. Ако с обдухване, съответно намалете температурата според вашата фурна. Пече се 30-40 минути, но задължително го проверете с клечка, защото все пак е доста бухва и на практика трябва да сте сигурни, че е добре изпечен. Но приблизително за около 40 минути би трябвало да се изпече в тази форма. Сладкишът, въпреки че сложихме цяла чаша захар в него, всъщност не е много сладък. Така че не се притеснявайте от това, че го ръсиме и допълнително с пудра захар. На Димитров ден обязателно трябва да сложите ябълки на масата. Ние ви предлагаме да направите този сладкиш, който може достойно да замести плодовата пита с ябълки, която обикновено се сервира. Надяваме се той да ви хареса. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да ни напишете някакъв коментар. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме без рукола.